Преди да гледате филма, искам да предам това на Надя, защото днес има рожден ден и тя искаше да има част 2 на майка срещу дъщеря. И това е подарък от мен за нея. Пожелавам ти всичко най-хубаво от Линчето. А защо се върна тази бе? Без нея беше по-хубаво. Сега пак ще дига някакви скандали. Миналия път избяга от вкъщи, сега пък се връща късно. Малката, още не дойдох и почна да мърмориш. И какво като избягах, искам свобода малко от теб. И мама надя. Мамо, спри да четеш този вестник, в 21 век сме. Във вестника има големи драми, има не като теб цел ден на този телефон. Ти сериозно ли ми го каза това малко срам? Нямаш ли? Аз сега се връшвам от града, докато сестра ми е цел ден на телефона, сега на мен говориш. А с теб трябва да говорим много сериозно. Ела в стаята на майка ми, трябва да ти кажа нещо. Айде да избягаме от вкъщи или по-скоро да заключим мама вънка за наказание. Човек, ти добре ли си помниш много добре какво стана последния път? А какво е станало пък последния път? Ама ти сериозно ли? Да, ама колко пък да е зле, можеше да е и по-зле. Мамо, колко интересно да те видя тук, от кога не те видях. А съседка, а бой, а екстеншъни, а корасани. Ама какво, скъпа, да нямаш сътресение на мозъка, ма какво лафиш? Мамо, какво ми каза съседката? Имало разпродажба в Lidl. Какво разпродажба с намаление? Аз идвам, любов моя? Лина веднага отвори вратата и стига си гледала тези красиви тинейджъри. Мъртва съм. Време е да се спасяваме. Имам план. Слушаш ли? Значи. Аз съм Рага Фрау. Че жените не могат да свалят очи от мен. Ти вече се разсея. Провали се в концентрацията. Аз съм Рага Фрау. Че жените не могат да свалят очи от мен. Какво правите в моя дом? Какво искате? Махнете се или звъня на полицията. Млъкни, сега ние говорим, тук ще ви ограбим, не смейте да мърдате иначе. Ако мръднете, ще ви гръмнем. Ало, полиция, бързо елате, двама мъже искат да ме убият. Какво? Веднага идваме, госпожо. Запазете спокойствие. Ще ги заловим. След няколко минути сме при вас.
всички да спрат да се движат. Полицай Фъсе, тук дигнете ръце във въздуха. Полицай, спри, това сме ние, дъщерите, и просто искахме да й направим шега и затова се облякохме като момчета и си променихме гласа. Не искам в затвора, това беше просто една шега, какво толкова... Мамо, не им позавоявай да ни вземат в затвора, после как ще си правят тик-ток. Полицай, оставете ги на мен, аз ще се оправя с тях. Благодаря, че дойдохте бързо.